с модерното съдействие на тогавашния военен министър Иван Маринов в сградата на военното министерство и се самопогласява за правителство. Само така ще спомена, че едва когато операцията по окупирането на България е привършена на 16 септември 1944 година, една тогава са арестувани министрите от предишното правителство на Константин Муравиев. Никола Мушанов, Борис Павлов и така нататък е арестуван и се чака на 16 септември. Значи ясно е, че отначало изобщо дума не може да става дори за правителство, но така или иначе от този момент нататък България формално е суверенна държава, но фактически е в много по-тясна и страшна зависимост от Москва, отколкото на времето си българската екзархия е зависила от турския султан. За екзархията е било. За екзархията е било. Всичко се решава от Москва. Кой да бъде начало на държавата? Това е времето на една поредица от съветски поданици най-напред. Георги Димитров, Васил Коларов, Вълко Червенков. След това стигат до това изчадие правешко Тодор Живков, който е ценен от Москва. Ценен от Москва, много прекрасно го е посочил Георги Марков в своите задочни репортажи за България. Защо Москва цени Тодор Живков? Защото той е подсъзнателно гледа на съветските вождови като на свои началници. Той казва, нали, там Георги Марков цитира едно изказване на Хрущов, на Тодор Живков, Хрущов два пъти ме дра. Еми на българските дере, фатмака, началника, директора. Значи той подсъзнателно гледа на Хрущов и след това на Брежнев като на свои началници. И както ви казах, в България абсолютно всичко се решава от Москва. Дори съм допуснал една грешка, може би, като съм смятал, че когато, понеже Тодор Живков вече не се усещаше много удобно по времето на Михаил Горбачов, за една прочута декларация с Гърция от 11 септември 1986 година, където България и Гърция казват, че между тях има вечно приятелство и дори да има война между НАТО и Варшавския договор, България и Гърция няма да бъдат помежду си. Което така, аз винаги съм го смятал като продукт на тези вече недоразумения между Тодор Живков и Михаил Горбачов и като все пак една стъпка към разпадането на Съветската империя. Но сега някои колеги, без обаче да ми дават конкретни информации, ми казват, че и това е било продиктувано от Москва. Така или иначе, заради тази своя дъжност, 3 години по-късно Тодор Живков е отстранен. Някой е било някаква дъжност изобщо от негова страна. Отстранен от регента на КГБ в България, Андрей Луканов. Значи, това също, което се случва на 10 ноември 1989 година, е предопределено от Москва. Това, което обаче от Москва не е предопределено и не може да бъде предопределено, е падането на Берлинската стена на 9 ноември, един ден по-рано, 1989 година. И това е вододел и в българската история, защото независимо от всичките продължаващи усилия на Русия да има своето решаващо влияние, все пак България не е онази подопечна съветска територия, която беше до 1989 година, дори и в сегашния момент. Но разбира се, от гледна точка на продажни национални правителства, равносметката за времето след 1989 година също е много тъжна. Имаме само 5 години. Една година правителство на СДС начало с Филип Димитров и 4 години правителство на ОДС начало с Иван Костов. Това е. Всички останали правителства, включително и това мадридско недоразумение с Иван Сакско-Бурновски, изцяло се подчиняват на Москва. Именно правителството на Сакско-Бурновски, да ви напомням ли, поднови проекта за АЕЦ Белене, което е един проект за още по-голямото заробване на България енергийно от Русия. Да не говорим, че още и преди това, и сега някъде 90% от нашата енергетика зависи от руски суровини. И именно в този период ние имаме и шестия съветски поданик, министър-председател на България. Значи другите трима вече ги казах, Георги Димитров, Васил Коларов, Вълко Червенков, макар че по това време много по-важна е длъжността на първи секретар на или генерален секретар на Комунистическата партия. Четвъртият е по времето на Тодор Живков, Гриша Филипов, може би сме го позабравили малко, той дори не можеше да говори на български, говореше на българо-руски някакъв с руски акцент. И петият, разбира се, Андрей Луканов, премиер, и шестият, сегашният Сергей Дмитриевич. Значи това е тъжната равносметка за това какви политически сили се управлява и България. Имаше много интересно, така на една подобна лекция, един разговор имах с хората в залата,
и ние много дълго дискутирахме за Тодор Живков. Значи имаше много въпроси за Тодор Живков, което е също много тъжно. Значи от тези 100 години независимост, 32, за да не кажа 35, минават по оценката на Тодор Живков. Не само на агресивната простащина, но едно говедо. Невероятно унизителното безгръбначие спрямо всичко руско и съветско. Това е времето на Тодор Живков, пък и преди това, разбира се, комунистическия период е това. Другата равносметка – диктатура и демокрация. Аз вече казах няколко думи за това и мисля, че достатъчно ясно стана, че категорично отхвърлям определенето на царуването на Фердинанд като личен режим. Фердинанд, това не е поради симпатии към Фердинанд. Значи не ме разбирайте погрешно. Така, общо взето, задълбавайки се в изследванията си за Фердинанд, стигна до извода, че явно тези отвратителни черти се предават през поколение. Значи той е подобна фигура, но това, което Мълцина знаете, че той е много по-продажен спрямо руснаците, отколкото спрямо значи, тия приказки за австро-угарски и германски агент. Сега той това го казва, защото значи, това е типично в неговия стил. Да кажа, аз съм австро-угарски принц. Какъв австро-угарски принц, като е Кобур? Кобурите са в Германия, нали? Кобур е в Германия. Сега изведнъж той, но понеже е католик, нали? Той е в Германия, половината Германия са католици. Макар че в Сакско-Кобурговската династия това е единственият католически клон. Другите, британския, португалски и белгийския, са протестанти. Е, протестанти има това. Но това, точно това е. Значи Бисмарк за него, ето това исках да кажа следващото. Бисмарк за него казва, оставете го, той казва е много повече Бурбон, отколкото Кобург за Фердинанд. Това казва Бисмарк за Фердинанд. И му е нямал доверие, между другото, влизането на България в Първата световна война на страната на централните сили също става главно под натиска на Васил Радославов. Фердинанд се е вълнял до последния момент и Радославов му казва, че си подаде оставката, нали, да се оправя сам тогава. И тогава чак Фердинанд постъпва и подписва този нали, вече акта за присъединяване на България към централните сили. Да не забравяме, че белгийците също са Кобури, но това не им пречи да воюват срещу Германия. Британската династия, тя сега се казва Уиндзърска, но това е поради изблик на германофобия по време на Първата световна война, те си са с Кобурнота. И до ден днешен. И те воюват срещу Германия. Така че тези династични, отдавна вече династичните връзки не са някаква, както ние наивно си мислихме, нали, че това е допълнителен фактор за мира и че Симеон ще има големи връзки. Нали, това ще бъде от голяма полза за България. Трагедията настъпва след Първата световна война, от една точка на диктатурата и демокрацията. България просто не може да избегне една обща тенденция към диктатура, която обхваща цяла България. Цяла Европа, да, извинявайте. Тъй като, значи още, да не говорим за Русия още от 17-та година под болшевишки режим, след един опит това да бъде демокрация.